wasn't anymore. It had a song that mowed the lawn. The sun was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Не забравяйте, ако клипът ви е харесал, да дадете положителен вот, като натиснете лайк бутона. Също така можете да напишете положителен коментар на кирилица, като това ще помогне на мен да ви отговоря и да го прочета по по-правилен начин. Не забравяйте, че ако коментарът ви е негативен, той ще бъде премахнат, баннат или репортнат за спам.